Наистина, отдалече идваме и се вижда, че наистина е направено с вкус. Направено е наистина от майстор и е много топло. На 6 метра фърля топлина. Имаме в къщи камина, но не е това, което трябва да бъде. Ще оправим от май и месец пак ще идвам в района и ще... Няма проблем, значи ще държим връзка. Държиме връзка, ние почваме да... Гледаш, казваш какво ще трябва. Да, малкото огледало трябва при тебе, оборотен въздух и ще ти стопли всичко. Сега, само да ви обясня за тази камина. Тази камина е на комин FI 180. Смисъл такъв, комина е на 2 метра под билото на покрива. В момента вънка има вятър, виждате? Да. Да мирише вътре на пушек. Абсолютно не връща грам. Не връща грам. Горивната камера е уникална. Не, вашата има тяга. Има ли тяга, аз ще нагласа? Не, гледай сега, отзади зад нея ни комина.